Здравей, прекрасно и слънчево същество! Честит празничен ден, честит нов ден! Щастлива съм, че отново сме заедно, за да споделим малко време. Настанявай се удобно, защото безкрайно много се вълнувам за това, което ще ти съобщя сега. Една наистина уникална новина, не само за мен, но и за толкова много хора, които буквално я чакаха години. Живота на съвременния човек става все по-динамичен, но в същото време все по-уседнал. И все по-трудно ни е да намерим онзи баланс, който да ни връща равновесието. Онова, което искам да ти съобщя е, че съм готова за да те поведа и да дойдеш с мен в едно ново измерение. Да ти покажа, да ти разкрия една много важна и изключително ключова част от моя живот. Една част, която заема повече от половината ми живот, в буквалния смисъл на думата. Една част, която в последните 15 години заема изцяло живота ми, буквално ежедневието ми. Една част, която аз обожавам и заради която толкова много се вълнувам и заради която направих дори невъзможното, за да мога да осъществя тази безумно смела идея и проект, за който ще ти разкажа сега. Имам уникална новина. Наистина започваме едно истинско ново начало. Както ти казах, най-хубавото предстои. Готова съм да те поведа по пътя на йога, така че да правим прекрасна ежедневна грижа заедно. Обаче йога, която е жива. Много често хората са ми задавали въпроса, защо след като толкова много години преподавам йога, след като в студията буквално няма места, след като местата се изчерпват буквално за няколко минути, защо не съм направила DVD, защо не съм записала видеа, които да пускам в мрежата и хората да могат да си ги правят вкъщи? И отговорът е именно този. Йогата, която преподавам, е, аз я наричам жива йога, защото всяка една практика, дизайна на всяка една практика се прави изключително трудно и аз го създавам спрямо конкретния енергиен момент, в който се намирам. Затова тези практики работят толкова много и влизат толкова надълбоко и правят такива огромни промени в човек. Защото йога не е просто физическа практика, тя е практика, която освен че настройва тялото, тя настройва емоционалното ни състояние, ума и балансира енергията. И за да се случи това по възможно най-качествения начин, именно тази жива йога, както я наричам аз, е онова, което работи най-много за хората и самата мен, разбира се. И това е причината да не съм записвала видеа. Когато видиш едно видео, в мрежата има буквално хиляди видеа, те буквално извират от всякъде. Когато вземеш едно видео и когато то не е адекватно на конкретния настоящ енергиен момент, това видео няма да направи. Разбира се, йога винаги прави чудеса за човешкото тяло, но то няма да може идеално да те балансира и да кликне спрямо това, на което си подложен като енергийни влияния в момента. Нищо около нас не е даденост. Нищо около нас не се повтаря. Непрекъснато планетите се движат, непрекъснато преминават от една фаза в друга, влизат в различни аспекти една с друга. Не случайно аз съм човек, който внимава Луната, останалите планети, начина по който се движат, конфигурациите, които правят. И ако си забелязал, не случайно хиляди хора ми казвате, че онова, което ви казвам, когато правя лайв, че винаги ви е кликнал в точния момент и като че ли буквално чета мислите. Именно поради тази причина, когато едно нещо е адекватно на енергийната среда, в която се намираме, тогава той има силата да направи истински чудеса с човек. И това беше причината до момента да не съм записвала видеа, защото нямам представа кой кога ще избере да ги прави, да ги практикува и дали то ще е подходящо и адекватно на конкретния момент. Обаче, имам наистина невероятна новина. Много се вълнувам, наистина
безкрайно много се вълнувам, дори не мога да опиша колко много се вълнувам, защото йога е голямата ми любов, защото това е нещо, в което горя и това е нещо, за което мога да говоря буквално с дни. Дойде момента, в който аз и един доста сериозен екип от специалисти в различни области създадохме начин, измислихме начин, така впуснахме се в един твърде смел проект, който ни отне доста време, така че да мога да преподавам тази жива йога, т.е. ти да имаш винаги, във всеки един момент, адекватната практика, която да те балансира. И това ще се случва независимо къде се намираш, независимо кога имаш време за практика, защото все повече осъзнавам, че времената се променят, подходите се променят. Е важно да бъдат адекватни на различния начин на живот, който живеят хората. И все повече, говорейки с хората в студията ни, осъзнавам колко много време е нужно на един човек да измине пътя до студиото, да намери място да паркира, да си пусне съответната синя зона, да, така, да дойде да се преоблече, след това да има една йога практика, после целият този процес се случва наобратно. Хората губят безкрайно много време и все повече време в това да стигнат до йога студията. Разбира се, живата йога е нещо прекрасно, но когато я имаш в дома си, когато адекватната практика е на разположение във всеки един момент, когато ти можеш да отделиш малко време само за теб, няма оправдания, нали така? Много важно е да си създадеш едно мъничко уютно пространство. Постепенно ще те води, имам толкова много неща да ти разказвам по тази тема, в което да можеш така да се уединяваш и да полагаме тази мъничка, нежна, внимателна грижа за теб самия, за твоето тяло и всички останали компоненти, защото йога през тялото буквално натиска едни бутони, които пускат енергийните потоци и балансират цялата ни енергийна система. Наистина е удивително и хората, които практикуват, така знаят уникалният ефект от йога. Давам си сметка колко е смел този проект. Смея да твърдя, че това е първият такъв проект въобще в света. Поне аз не съм срещала друг такъв проект. Хиляди буквално видеа записват прекрасни преподаватели, но кога някой ще ги гледа, кога ще се възползва от тях, дали те ще бъдат адекватни на определения момент, това е нещо, което не е съвсем ясно. И понеже, както казах, това е наистина едно много трудно начинание, тъй като то зависи от голям екип от хора, които владеят знания в различни области, аз самата се наложи коренно да променя методиката, по която преподавам, така че да може тя да бъде адекватна на този нов метод на преподаване и той да може да въздейства по възможно най-добрия начин. Знам, че много хора сега казват: "Йее! Аз съм точно толкова щастлива в същото време." Та, всъщност, аз нямам информация за друг такъв проект, в който буквално всяка седмица да има адекватни практики. Ето как ще се случват нещата реално. Ще има практики, създава съм ги по този начин, да бъдат всеки вторник вечер и всяка събота сутрин, така че да бъдат идеално добре разпределени във времето. Ще имаш две практики всяка седмица, които ще те балансират спрямо това, което се случва в момента. Разбира се, имам много идеи, които те първо започвам да оформям, да обмислям. Ще има специални бонус практики, ще има специални медитации в съответни моменти, ще има специални йога, дихателни практики и така нататък. Аз правя много неща. Когато се замисля в едно от лайфчетата, ако си спомняш, ти разказвах за един невероятен така изследовател Малкъм Гладуел, който е така изследвал колко часа са нужни, за да може един човек наистина да, така, да се чувства добре и да владее материята, с която се занимава. Та той беше казал, че 10 000 часа в една такава сфера са така един много стабилен фундамент, за да може човек да се чувства комфортно в сферата, в която се развива.
Когато седнах да сметна часовете, в които преподавам йога, защото аз не просто преподавам от 15 години, аз преподавам всеки ден и то по няколко практики. И всъщност това, което сметнах, буквално и мен ме изуми, това са над 30 000 часа йога, чиста йога и повече от 15-17 000 часа медитация. Или общо над 50 000 часа. Това е толкова много време, време в което аз съм преподавала, изследвала, наблюдавала ефектите от всяка една практика върху хората, върху мен самата. Аз пък се занимавам с йога много-много повече от 15 години, както ти казах. Повече от половината ми вече живот на тази, в това в момента измерение е свързан с йога практиките. И за мен това наистина е изключително новина. Събирала съм знанието буквално пъзелче по пъзелче, частица по частица. Знаеш, че пътувам по целия свят и всъщност основно пътуванията ми са свързани именно с йога и медитация. Учила съм при наистина най-големите колси в тази област. Учила съм анатомия на йога с Лесли Каминов, един от най-големите специалисти, създава една от най-ценните книги в тези области. Въобще е изключителни докосвания до големи преподаватели, не просто да практикувам с тях, а да мога да уча с тях, да имам обучения, workshopи, teachers тренинги и така нататък. Много съм горда, че сега ще имам възможността да вляза в дома ти, да ти дам възможност във всеки един момент, където и да се намираш, вече времето и разстоянието няма да ни делят. Повярвай ми, това е въпрос, който буквално хиляди хора са ми задавали. Хора, които живеят в други градове, не в Пловдив и София. Хора, които живеят извън страната, които са идвали на няколко йога практики. И така, когато завърша това лайфче, защото имам още някои важни неща да ти кажа, ще сложа линкче, за да научиш малко повече и да имаш малко повече информация. Между другото, вече имаме хора, които са регистрирани дори без да съм обявила това нещо. Хора, които са от малки прекрасни градчета в България и аз бях толкова удивена от това нещо, защото без дори още да съм разказвала как точно ще се случват нещата, това говори за наистина уникално доверие към мен. Безкрайно много ви благодаря. И така, можете да намерите повече информация на сайта ми milenagoleva.com. Ще пусна, както казах, линкче към това, което следва. Малко по малко ще научи всичко това, което ще се случва, но това, което е най-важното и това, което искам да ти кажа сега. Има много от нас, които никога не са се докосвали до света на йога. И точно за това, първите две седмици, тези практики, които ще създам, ще започнат така, че да бъдат подходящи и за хора, които са напълно начинаещи, които никога до сега не са практикували йога. Това е едно на ръка. Започваме бавно и постепенно. Много е важно, когато се практикуват йога практики и не само всички двигателни активности да се практикуват бавно, постепенно да се навлиза в тялото, да не се бърза, да не се натиска. Това е един от най-важните принципи в йога. Ще ти разказвам постепенно по време на самите ни срещи вече в онлайн виртуалното ни йога студио. Но първите две седмици реших да бъдат като подарък за всички. Така че всеки да може да направи няколко практики с мен, да почувства енергията, да види как се чувства и най-вече да усети дали това му хармонира. Защото в йога има много стилове, има прекрасни различни начини на поднасене на това невероятно на древно знание, което продължава да стига и до нас и да се възползваме и да ни служи и в условията на съвременния начин на живот. Но така или иначе всеки човек, в зависимост от мястото, където се намира, развитието, личностното си, етапа от живота си, има нужда от различни неща. И за мен е много важно не просто да правите йога,
а да откриете мястото, да откриеш онази йога, която хармонира на твоята вътрешна душевност и на теб самия. Затова тези 4 практики или следващите 2 седмици ще имаш възможност да опиташ, да правиш практиките си у дома. Те ще бъдат абсолютно свободно в сайта ми. Аз ще ти давам информация кога е излязла новата йога практика, така че когато, разбира се, успееш да си отделиш малко време, да можеш да се потопиш в този абсолютно необятен океан от йога. Преди години много търсех каква да е тази двигателна активност, която в същото време да се грижи за цялостната ми същност. И тъй като аз съм зодия Везни, аз съм от онези хора, които са малко по-мързеливи и не съм от хората, които обичат безкрайно така натоварване, безкрайно подскачане. Не че в йога понякога няма натоварване, понякога няма и динамика, но практиките се движат в една на принципа на спиралата и наистина са изключително балансиращи и хармонизиращи. Та когато открих йога, всъщност това беше практика, която така ми кликна на мен. Защото на пръв поглед тя изглежда като една мързелива, спокойна практика, но в същото време има толкова дълбоко влияние, толкова дълбоко въздействие и ефект на всички нива, не само в физическото ни тяло, че аз буквално се влюбих в това. Наистина умението, изкуството да правим йога, би го нарекла. Това е изкуство да правим йога. Изкуството да се потопиш в себе си, да се потопиш в мига, да се погрижим за себе си, наистина е нещо изключително. Ще видиш как постепенно ще променим стойката, ще заякнат едни буквално мускулчета, ще откриеш в тялото си, които не си подозирал, че съществуват. Всъщност йога е съвършения баланс между сила и гъвкавост. Много хора си представят йога просто като една гъвкавост, едни еластични хора, които си качват краката по главата и се връзват на възел, но това далеч не е така. Йога е преди всичко този баланс между сила, между гъвкавост, между баланса на физическото тяло или материята и онова невидимо, което има вътре в нас, тази енергия, която тече по нашите канали. Йогите смятат, че има, те ги наричат нади, 72 000 нади в човешкото тяло, или това е една мрежа, представи си аурата като една мрежа, наситена от енергийни каналчета, точно както кръвоносната система по цялото тяло има за цел да разнася кръвта, да отработва, така да изнася съответно токсините. По същия начин тези нади се грижат, за да подхранват и балансират и възстановяват енергийното ни тяло или нашата аура. Работата с чакрите въобще е много интересен, много, много дълбини, много пластове ще разкрием заедно. Толкова много мога да говоря за йога, но мисля, че на този етап така голямата новина, която ти съобщих, наистина феноменална за мен новина, смел проект, с който се захващам. Вярвам, че така той ще бъде благословен от всички светли същества, с които заедно ще практикуваме. Вярвам, че наистина това ще промени значително живота, здравето, мислите, енергийната ни среда, нагласата ни към света. Не мога да ти опиша колко много неща съм виждала в моята практика, колко хора буквално преобърнали здравословното си състояние. Наистина, безкрайно съм щастлива, че ще имам възможност да споделя, да те въведа и така да разкрия още една огромна и много важна част от това, което се грижи за мен и промени наистина из основи здравето ми, тялото ми, не само мислите, дори нямам думи в момента, за да опиша и да разкажа ефектите, които идват един след друг. И така, обобщавам. Много се вълнувам, наистина изключително
важно ново начало. За мен е изключително важно да бъдем адекватни. Когато хората са практикували йога преди 100 години, тя, разбира се, е много, много по-древна и за това ще си говорим с времето, тогава те са живели различен начин на живот. Те са живели много динамично в физически план, безкрайно много са се движили, безкрайно дълго са ходили, грижили се за земята, грижили се за дома, извършвали са огромен физически труд, огромно физическо натоварване. Тогава йога е откликвала на нуждите на тогавашния начин на живот. Само си представи колко много се е променил живота до сега. Сега живота на човек е също толкова динамичен, само че е много различен в сравнение с този от преди 100 години. Сега човек има уседнал начин на живот. Той повече е пред компютъра, повече е с телефона, по-малко се движи и повече е уседнал, но в същото време мозъка и емоциите са силно натоварени, бомбардирани от огромните количества информация, които има около нас. В същото време огромния стрес, непрекъснатите нови неща, решения, които трябва да се взимат във всеки един момент. И всичко това налага така да адаптираме, да променяме йога да бъде, да откликва на съвременния енергиен поток, да може да балансира човека спрямо сегашния му начин на живот. Йога е жива и винаги е била жива през годините. Тя лекичко се е променила така, че наистина да бъде адекватна на това и на начина на живот на човека. И съм щастлива, че всичко това вече ще имам начин да го споделям с теб, независимо къде живееш, независимо дали си в града, в който аз преподавам и да кажем, че нямаш време или възможност, по каквато и да е причина да бъдем заедно, независимо в коя част на България се намираш, независимо в кое кътче на света се намираш, вече имаме възможност и в това да се потопим заедно и да те въведа в този красив океан на йога, медитация, пранаяма и всички останали неща, които ще правим заедно. Безкрайно съм щастлива, вълнувам се, горда съм, вярвам, изключително много вярвам, че така това начинание ще успее да помогне на много хора и че ще успеем да го направим наистина по най-прекрасния начин. Сега ще сложа линкче, за да научиш малко повече. milenagoleva.com, там има повече информация, която ще се добавя непрекъснато. И така, добре дошъл в така едно наистина ново измерение, в което ще встъпим заедно. До сега такова нещо наистина, това е прецедент, не е правено в целия свят. Щастлива съм, че така имах смелостта, макар че не беше никак лесно, да се впусна в това начинание и заедно да продължим напред в едни нови дебри и да отворим вратата на едно ново, прекрасно и феноменално измерение. Вярвам, че те заредих с много хубава енергия. Усмихни се, лекичко повдигни сърцето си, както си казваме в йога практиките. Усмихни сърцето, почувствай как озаряваш цялата си същност и нека да имаш един прекрасен и вълшебен ден. Вълшебни да са дните и от тук нататък. До скоро. Изключително съм щастлива, много горда и наистина много вълнуваща се. Вълшебен ден! Утре, когато пусна първата практика, до която ще има достъп всички хора, за да започнат лекичко да усещат нещата, ще сложа информация в групичката ни. Бъди щастливо, прекрасно и слънчево същество. До скоро!